Да, отново сме на националния стадион Васил Левски, за да разговаряме с треньора на Славия, Владо Иванов. Господин Иванов, най-напред неприятна загуба за вас. Тя коя ли е приятна, но защо отбора ви загуби? Как смятате? Загубихме, защото допуснахме елементарна грешка в края. И не успяхме да реализираме. Имахме две или три ситуации, трябваше да отбележим гол. Особено през първото полувреме. Може би това ще даде нужното спокойствие на отбора. Но така са нещата, неприятни са. Смятате ли, че отбора на Славия подходи достатъчно смело, за да спечели този матч срещу Верея? Изключително всички футболисти така през цялото време се стараха и направиха всичко възможно да може да се тръгнем като победители от тази среща, но не успяхме. Усещам разочарованието в гласа ви. Тази загуба до какво може да доведе сега според вас? Във всякакво отношение? Тази загуба най-вероятно ще доведе до това да играем плейофи за оставане в групата. Само някакъв късмет така може да ни помогне да завършим втори в групата. Разликата е 5 точки от Верея. Има още 2 матча, но мисля, че е почти невъзможно. Може би Верея трябва да загуби двете срещи, но ще видиме. Но пък ние трябва да спечелиме. Има още шанс, поне на теория. Ще покажа следващите 2 матча какво се случи. Ако не, отбора ще играе плейоф и да останем в групата. Това е ситуацията. Неприятна е за всичките. Но така са нещата днес. Какъв е начинът тези млади футболисти да се вдигнат според вас? Вие сте човека, който трябва да допринесе за това. Ами, ще е трудно. Начинът е тренировки, работа и игра. Така е в футбола. На никой не е приятно, особено пък на мен. Но нещата изглеждат по този начин. Едно от най-неприятните неща днес, според мен, бяха усвиркванията по ваш адрес от феновете на Славия. Искате ли да вземете отношение по темата? Ами, неприятно е. Те са хора, които имат право да изказват своето мнение. Но пък след всичко, което сме сторили през това време, пък и особено аз, не мисля, че заслужаваме това отношение и футболистите. Никой не иска да се стига до това положение, но те са в правото си. Лошото е, че това са хора, които всеки ден са на стадиона, хора, които идват, ръкуват се с нас, седат и в същото време така доста обидни думи. Особено така един или двама. Бих им препоръчал да дойдат на стадиона да ми кажат лично в очите, защото там отгоре е най-лесно да обиждаш. Аз съм човек, който през последните 10 години работи в Славия, а те не са направили нищо за отбора. Тъй, че не им се обиждам, тяхна си работа. Но препоръчвам им, ако искат да дойдат на Славия, да ми го кажат в очите това. Те ще дойдат, но най-вероятно, ако съм аз още там, дали треньор на първи отбор или с каквато и да е друга длъжност да занимавам, така може би ще минават доста далече. Но ако имат смелост да заповядат, няма проблем. Ние сме хора, които работим, опитваме се нещо да изграждаме, а в същото време тези момчета имат нужда от подкрепа, а не от това да бъдат обиждани по този начин. Казвате, най-лесно да обиждаш там зад оградите. Казвате, ако съм треньор на Славия, появи се информация в медиите, че имате поставено ултиматум от ръководството Славия да завърши на второ място в тази четворка. Вярно ли е? Не, такъв ултиматум не съм получавал. Президентът е човек, който решава кой да бъде треньор. Аз съм човек, който всеки дневно се опитвам да работя. Ако са недоволни от моята работа, съответно ще сложа друг треньор да работи на моето място. Но такива ултиматуми не съм получавал въобще. Тъй, че информацията, която е в медиите, може би според мене е невярна. Не според мене, ми тя не е вярна. Поне такъв разговор аз не съм провеждал. За да изчистим всички спекулации, притеснявате ли се за поста си? Ами, треньорският пост е такъв, когато имаш успехи, работиш, когато нямаш успехи, съответно най-нормалното нещо е, ако не се справиш с задачите си,
да, доверието да бъде снето от треньора. Не мога да ви кажа сега нищо. В пълното право с ръководителите те да решат дали да разчитат на нашия екип или други хора да дойдат да работят. Но това сега не мога да ви отговоря, защото много скоро след завършването на срещата и не сме провеждали никакви разговори. От вас да разбирам, че вие имате желание да продължите да работите в Славия. Ами аз никога няма да се откажа да работя. Работил съм толкова години и играл съм за този клуб и нашите цели са да изградим отбор от футболисти, които са от школата, което е много трудно, не е лесно, но изисква се много време, търпение, работа, минаване през така всякакви етапи и за голямо съжаление те са доста трудни. Но в спорта е така. Няма лесно. Добре, желая ви успех в това начинание. Владимир Иванов е прав, че с млади футболисти се работи на, по принцип, трудно, защото резултатите не могат да дойдат веднага, но пък това е най-сладката работа, така че може би феновете на най-стария столичен клуб трябва да имат малко по-голямо търпение към треньорския щаб, обратно към нашето коментарно студио.